Хей, хачуша тук. В момента искам да разгледаме тази книга Принципи на Рей Далио. И си нямам представа как ще направим тази книга, защото това е една доста сложна книга като цяло. И аз самият не съм чел тази книга, защото едва днес разбрах, че тя съществува на български. Но съм гледал видеото на Рей Далио, което е направил в официалния си YouTube канал и говори за тази книга. Затова това видео е направено върху това видео, за което разбира се, ще сложа линк в описанието, ако ще го изгледате, но разбира се на английски. И така, това видео в момента е едно доста, бих казал, сложно ще бъде, защото тази книга е доста сложна за средностатическия човек. Но общо взето, ако мога на три точки да ви кажа какво пише в тази книга, нали, за да ви спестя половин час от живота ви за тези, които не искат да се научат, нали, да, да се справят с живота си в дълбочина, на Кратко казано, професионално универсални принципи за решаване на всички проблеми, балансирайки съотношението риск-награда за най-добрия възможен живот Това ще научите в тази книга, в това видео Професионално умение да разпознаваме шаблоните на света, защото всичко в живота и вселената се случва отново и отново Това също ще го научите в тази книга Не бъди твърдо глав Бъди професионално възприемчив и работи с други хора, които виждат неща, които ти не можеш да видиш. И това също ще го в тази книга. Това, тази думичка професионално съм се сложил аз. Тя по принцип не, не е оригинална. Но просто идеята ми е, че това видео е доста професионално и тези принципи може би няма как да се разберат повечето хора. А, дори на мен ми беше трудно да ги разбера, дори като изгледах един, два, три пъти това видео... Не ми беше трудно да разбера тези всичките концепти и дори даже когато правя в момента това видео, когато правях тази карта на мозъка, тогава разбрах много от нещата, които бях пропуснал. Затова ги правя тези карти в момента. Едно, че помагам на, на вас, на тези, които искат да слушат и да. вместо да прекарват 10 часа да прочетат една книга, да изслушат това видео за половин час. Но и повече ги правя за мене си, защото Научавам толкова много, докато правя тези карти, днес не запомням много повече. Така, нека да видим сега. Вече направих това, видео веднъж записах го, не ми се получи, нека видим сега втори опит какво ще стане. Повечето успех в живота ми, дори от това, което правех с това, което не знаех, отколкото с това, което знаех. Значи, може да видите колко сложно започва като цяло. Но това, което Рей Далио се опитва да каже, е, че нали, много хора постигат успех, нали, казват, че нали, да речем, аз знае какво направя в живота си и затова постигнах успех. Но Рей Далио казва, че той е постигнал успех, защото е знаел какво да прави с нещата, които не е знаел. Нали, примерно, имал проблеми и е знаел как да подходи към тези проблеми, да намира решение на тези проблеми и общо взето така е стигнал до успех, защото е знаел какво да прави с нещата, които не е знаел. А не защото е попаднал на някаква книга, която му е казал направи това, това и ще успешен. Трябва да мислиш индивидуално в живота си и да изградиш свои принципи на база на твоите ценности. Защото всички хора сме индивидуално различни, всеки има различни ценности, всеки иска различни неща. Затова трябва да мислиш индивидуално за себе си и да изградиш своите си принципи. Ти трябва да мислиш сам за себе си, кое е вярно. Не може да ми оставяш мене да ти кажа кое е вярно. Не може да слушаш някакъв ютубър, който прави клипове в спалнята си и да ти казва кое е вярно. Не може да слушаш сулю и пулю да ти казва кое е вярно ти трябва да мислиш сам за себе си и да прецениш кое е вярно в живота си, във всяка една ситуация. Това и Джим Рон го казваше, че ти не трябва да си последовател, трябва да си ученик в живота. Нали? И слушай, пет човека да дадат мнението си върху една определена тема и след това сам вземи решението. Извади си свой принцип, извади си свой извод, върху това нещо. Принципите са умен начин да се справяш с неща, които се случват отново и отново в живота. Като например проблеми. Принципите се изграждат, когато правим грешки и след това разсъждаваме на тях през целия си живот. Значи това е много важно да разсъждаваш над грешките си, да мислиш, когато нещо се случи, защо се случило, и така да прекараш примерно половин час да обмислиш какво и защо се е случило. Защото по този начин ще можеш да изградиш принципи, ще можеш логически да си обясниш какво и защо се е случило и няма да повтаряш едни и същи грешки отново и отново. А това е много важно, за да прогресираш напред в живота си. Освен ако не искаш живот, диктуван от другите, ти трябва да решаваш сам за себе си. Какво искаш да правиш в живота си, и трябва да имаш коража да го правиш. Например, в моят случай тук мога да дам себе си за пример. Защото аз никога не съм искал живота, диктова на другите, никога не съм искал да, да работя цял живот на заплата. И затова аз реших сам за себе си, че искам да създам този YouTube канал, другия YouTube канал, искам да създам моите бизнеси, искам да работя за себе си. И имам коража да го направя, защото знам какво искам от живота си и имам коража да го направя. Това е нещо, което ти трябва да намериш и да направиш в живота си също така. Живота е като река. И когато се носим по течението на живота, той изисква от нас да вземаме решения. През целия си живот ще си спавен пред милиони решения. Качеството на тези решения ще определя качеството на живота ти. През живота си най-ценните уроци, които ще научиш, ще бъдат от грешки, върху които си размишлявал, за да сформираш принципи и да не повтаряш тези грешки. Успехът не идва при специални хора. Успехът идва при всеки, който гледа с тази перспектива към живота и вярвам, че всеки може да изгради своя уникална перспектива. Втора точка. Приеми реалността и се справи с нея. Това също ми напомня за Ек Хартоле, който казва, че хората се съпротивляват от реалността, т.е. от настоящето. И затова хората или живеят в миналото си, мислят за проблеми от миналото си, или живеят в бъдещето, нали, Постоянно гледат в бъдещето и очакват, че нещо о, хубаво ще им се случи. Чакат за някакъв определен момент, някакъв определен ден, някаква определена дата, която ще ги направи щастливи. И много пъти хората отказваме да приемем реалността. И това живеем ли в бъдещето, ли в миналото. Защо много хора, примерно, се пристрастяват към видеоигри, към алкохол, към а, порно, към каквото и е да било? Защото хората се отказват да приемат реалността. Например ти ако нямаш приятелка, ако нямаш жени в живота си, да речем, и това ти е реалността, нали? Че нямаш жени в живота си, за каквато и е да е причината. Да речем, понеже те е страх да говориш с жени. И какво правиш вместо това? Престрастяваш се към порното. Но ако приемеш реалността, че имаш такъв проблем и ако намериш начин да се справиш с нея, това, което ни учи Рейдалио, че когато приемеш реалността и се справиш с нея, ти ще намериш жени в живота си и разбира се, ще спреш порното. Това е един прост пример. Пътят, който ще поемеш в живота, е най-важното ти решение. И това е една доста добра логика, защото замислите се, че живота е доста кратък. Например, в момента аз съм на 27 години и аз съм поел well, пътя в живота си, да се занимавам примерно с YouTube, да се занимавам с самосъвършенстване и с финанси, нали, да съм а, предприемач. И това е пътя, по който съм поел в живота в момента. Това е най-важното ми решение. Сега, аз не мога да се върна на 20 години и да отида в университета и да следвам за доктор или за адвокат. Аз вече съм направил най-важното решение в живота ми. Затова ти трябва да се замислиш по кой път искаш да приемеш, да поемеш в живота си, защото това ще бъде най-важното ти решение. В мой случай, казва Рейдалио, исках живота ми да е страхотен и ме беше страх от посред... посредствеността и скуката повече отколкото от провалът. И това е нещо, което мога да кажа и аз за мой живот. И при мен аз искам да имам страхотен живот и на мен наистина ме е страх от посредствеността и от скуката повече отколкото от, от провалът. Затова съм правил доста лури неща в живота си, като например да скачам с бънджи, да карам мотор от България до Малта, да излизам навънка и да заговарям момичета, които не познавам <съща> и всякакви такива откачени работи, които повечето хора нали, не биха направили. От както бях дете, и нямах големи отговорности. Тичах към предизвикателствата. Спъвах се и падах, провалях се, научавах нещо, продължавах да тичам, да падам, да се провалям и пак да научавам нещо. Така с времето се спъвах все по-малко. Правейки всичко това отново и отново, се научих да обичам процеса, дори и провала. Така се изправям пред реалността, и се научавам как да се справям с нея. Истината е фундаменталната есенция за създаването на добри резултати. И това повечето хора вероятно няма да го разберат, но истината е фундаменталната есенция. Това просто значи, че ти трябва да си, трябва да си искрен, трябва да си коректен, поне аз така го разбирам. Трябва да искаш доброто за другите и не трябва да искаш да, да станеш нали, успешен чрез това да искаш да измамиш някой или да се възползваш от другите. Трябва да си истински човек с другите, за да постигнеш успех за себе си. И това е фундаменталната есенция за създаването на добри резултати. Един вид като кармата, ако сте чували за кармата, че всичко в живота се връща. Дадени са ни законите на природата, които можем да ползваме, за да се развием и постигнем нашите цели. Възползвайки се от това, хората са създали неща като автомобила, самолета, дори и смартфона след векове еволюция. Осъзнавайки това, станах хиперреалист. Но живот без цели е скучен и обикновен. Затова мечти плюс решителност, плюс реалност са равни на успешен живот. Но какво е успехът? Всеки индивидуално трябва да реши какво е успех за себе си, защото всеки един от нас избира целите си, основани на ценностите си, защото всички сме различни. По този начин всеки трябва да определи най-добрия начин, за да ги постигне. Значи, трябва да, да решиш какви са ценностите в живота си, какво цениш в живота си. Искаш ли да си Ютубър, искаш ли да имаш дропшипинг бизнес, искаш ли да имаш хубаво тяло и да си спортист, искаш ли да си футболист, искаш ли да си работник и просто да си имаш семейството и спокойствието, какво искаш? Искаш ли да имаш пет деца? Какви са твоите ценности в живота ти? Разбери какви са твоите ценности. Искаш ли да не пушиш? Искаш ли да си специалист по нещо? Разбери какви са твоите ценности и по този начин ще определиш най-добрия начин да ги постигнеш. За да успеем обаче, трябва да окоръжаваме реалността. Не да бягаме от нея, не да живеем в миналото или в бъдещето, трябва да окоръжаваме сегашния момент. Това е реалността, каквото ни се случва. Защото най-вече трудната реалност, която ни се искаше да не е истина, ние трябва да я окоръжаваме. Тези реалности, пълни с проблеми и грешки, са ми причинявали много болка. Но се научих, че тя е само психологическа болка. И наистина, когато се замислиш, има много болка в това да отидеш и да, да заговориш на непознато момиче. Но тази болка е само психологическа болка. Тя не е реална болка. Повечето болка в живота е психологическа. Не е реална. Рей Далио казва, научих се да гледам на проблемите като пъзели, които ме награждаваха, когато ги подредя. Те ми помагат да се справя с проблема на първо място и след това да изградя принципи, за да се справям с подобни проблеми в бъдеще. Научих се да гледам на болката като на знак за голяма възможност да науча нещо. Болка плюс размисъл е равна на прогрес. Медитацията помага да размишляваме над проблемите си и да намираме решения. Всеки един от нас има уникалната способност да мисли логично, да размишлява върху себе си и ситуацията си и да определи посоката на своята еволюция в живота. Виж, един от най-големите проблеми, които хората имаме, е, че често мислим емоционално, не мислим логично, не мислим рационално, но Днес на трябва да разбереш, че по-голямата част от живота си трябва да мислиш логично, трябва да мислиш рационално, а не, а не емоционално. Дали по-голямата сила се състои в емоциите, но за да постигнеш целите си, за да прогетираш бъдещето си, ти трябва да мислиш логично, първо. И трябва тогава да смесиш емоция с логика. Не може само едното. Трябват и двете. Отново балансът е важен. Точка 3. Процесът с пете стъпки. Знай целите си и тичай след тях. Какво е най-доброто за теб? Зависи от твоята природа. Затова е важно да познаваш и разбираш себе си. Защото само ти знаеш кое е най-доброто за теб. Сблъсквай се с проблемите си, които стоят на пътя пред целите си. Пред целите ти. По принцип тези проблеми са болезнени. Ако не се подходи правилно към тях, това може да доведе до провал. Но за да еволюираш, трябва да идентифицираш проблемите си и да не ги толерираш. Направи диагноза на тези проблеми, за да достигнеш до корените. Не тичай бързо към заключения. Не тичай бързо към заключения. Стъпи назад и размишлявай над миналото си за да различаваш симптомът от болестта. Проектирай план да елиминираш проблема и действай. Тласкай се колкото е нужно, за да прогресираш към целите си. Значи това са петте стъпки. Знай целите си, тичай след тях. Сблъсквай се с проблемите, които стоят на пътя пред целите ти. Направи диагноза на тези проблеми, за да стигнеш до корените им. Проектирай план да елиминираш проблема и действай. Значи, това е за което Рей Далио ни говореше в началото ни, че по-голямата част за да постигнеш успех е да знаеш как да елиминираш проблемите си, да се справяш с тях, да се справяш с нещата, които не знаеш. Нали? И това, което не знаем, са всъщност нашите проблеми. Успешният живот съдържа тези пет стъпки, повторени отново и отново. Значи това е нашия живот, решаване на проблеми постоянно. Защото когато се справиш с един малък проблем, след това ще може да се справиш и с по-голям проблем, и с по-голям проблем, и така еволюираш в живота. Това е процес на еволюция, която може да се види в природата. Както и в много хора, и успешни компании. Еволюцията е процесът на адаптация на или смърт. Значи еволюцията е или адаптация, или смърт. Колкото повече буташ през тези пет стъпки, натурално ще постигаш все и по-високо ниво на успех. Забелязах, че колкото повече бутам не става по-лесно, защото колкото по-добър ставам, толкова по-големи предизвикателства поемам. Това е, например, когато спортуваш. Нали, хората си мислят, че когато почнат да спортуват, когато заякнат, нали, ще стане по-лесно. Но всъщност не е така, защото ти колкото по-голям ставаш, колкото по-големи почки имаш, колкото по-голем бицепс имаш, толкова по-голяма тежест <laughs> започваш да вдигаш. И никога не ти става по-лесно, защото така е живота, ако ти, ако ти започнеш да търсиш лесното, ти, ти просто няма да се развиваш. Например, с, ам, Дуейн Джонсън, скалата, нали, Представи си, че да не мислиш, че му е лесно на него, когато дига, колко там, не знам, 300-500 кг дига. Нали на него не му е по-лесно, на него пак му е трудно, защото той, ако почне да търси лешното, той ще започне да застапя, ще става по-малък. Затова, ако не, не продължаваш да се предизвикваш в живота си, за да растеш нагоре, ако ще оставаш на едно ниво и когато оставаш на едно ниво, всъщност ще започнеш дори да падаш надолу. Така, понеже хората са различно добри в различни неща, повечето хора не могат да се справят и с пете стъпки еднакво добре. Ако не осъзнаваш това, може да стигнеш по-далече, отколкото би трябвало. И колкото по-големи са височните ти, толкова по-големи ще са и падежите ти. Сега, това ще се опитам да ви го обясня. Не знам дали ще успея, но нека да видим. Така. Ние хората сме различно добри в различни неща, ние не можем да бъдем добри в абсолютно всичко. Някои са добри в едно нещо в живота, други са добри в друго нещо в живота. Но ако ти не осъзнаваш, че няма как да си добър в абсолютно всичко в живота, нали, може да стигнеш по-далеч, отколкото би трябвало. Това значи, че, например, когато нямаш провали в живота си, когато си имал само успехи, нали стигаш до едно високо ниво, но не осъзнаваш, че всъщност ти не виждаш цялата картина, както примерно аз, когато изгубих 4000 лева на фондовата борса, аз имах едни успехи и до сега не, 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 не бях имал провали и не можех да видя провалът, който идваше към мене. И когато не осъзнаваш това, стигаш по-далеч, отколкото би трябвало, и колкото по-големи са височните ти, толкова по-големи ще са падежите ти, толкова по-големи ще са загубите ти някой път в живота ни се случват ужасни неща, които могат да ни унищожат или дълбоко да ни подобрят. В зависимост от това, как се справяме с тях. Безната. Безната е морското дъно, ако някой не знае какво е. Защото аз не бях сигурен, че знае какво е. Така, прогресираме, докато препятствията не се изправят пред пътя Значи прогресираме напред, докато препятствия не се изправят пред пътя защото тогава ни спират. Дали се справяме с тези препятствия и се движим напред, или пропадаме надолу в безната, зависи от нашето желание да посрещнем провалът обективно и да вземаме необходимите решения, за да продължим напред. Дори да сме прави повече, отколкото грешим, някой път Едно грешно решение може да затрие всички добри. Значи, това, което се случи при мен, отново, нали аз бях прав е, една година и след това веднъж бъркам и затрива не в само всички е, победи, не в само всички добри неща, които бях направил, но също така ме дърпа дори назад. Замислял съм се много за връзката между рискът и наградата и как да се справим с тях. Но не можах да видя този път пред мен, който ще ми даде животът, който искам, без да поема определен риск. Това се случва на всички ни. Ще... Всеки ще загуби нещо или някой, без който си мислиш, че не можеш да живееш. Дори ти ще загубиш нещо или някой, без който си мислиш, че не можеш да живееш. Ще минеш през злополука или кариера, ти ще се срине. Това са неща, които се случват непрекъснато. Може да си мислиш, че животът ти е свършено, но ще премине. Уверявам те, че винаги има най-добър път напред. Но, вероятно, не го виждаш още. Трябва да размишляваш над живота си, за да го намериш. Окоръжавай реалността. Всичко е като една машина. Животът често ни се случва ни се струва твърде сложен и труден. Твърде много неща се случват наведнъж. От момента на големия взрив всички закони и сили на Вселената са били създадени, за да се движат напред и да си взаимодействат като машина. Всички тези парченца, от които е създадена Вселената, се сливат като машина. Работят известно време, разпадат се и образуват нови машини. Това рециклиране продължава до безкрайност. Всичко е като една машина. Нашата галактика, нашата природа, нашата економика и всеки един от нас. Ние всички сме машини направени от други машини. Нашата кръвоносна система е машина. Нашата нервна система е машина. Всичките тези машини еволюираха до реалността, в която живеем днес всичко в живота се случва отново и отново по малко по-различен начин. Някои неща се случват в по-малки цикли, като деня и нощта, в рамките на 24 часа. Някои други неща се случват не толкова често, че дори ни шокират, когато се случат. И някои други неща, които знаем, че съществуват, но ни се случват за първи път. Като например Раждането на първото ни дете. Повечето хора погрешно тълкуват тези ситуации като уникални, без да имат правилна перспектива или принципи, за да се справят с тях. Вместо да гледаме на тези ситуации като специални, можем да гледаме на тях като още една от тези ситуации, която се повтаря и случва като част от Вселената. И трябва да се справим с нея както лекар би се справил за споредния пациент. Първо идентифицираме вида, след това изграждаме принципи, защото можем да видим тези неща, които се случват отново и отново. Понеже тези неща се случват отново и отново, мога да видя ясно причинно вследствената връзка между тях, което ми позволява да изградя по-добри принципи. Докато всеки очаква бъдещето да е малко по-различно от настоящето, всъщност то е много по-различно. Това е защото хората пренебрегват неща, които не са се случвали отдавна. Това, което се надявам ще установиш, е, че рискът и наградата си взаимодействат постоянно. И ако някой иска да вземе най-доброто от живота, трябва да поеме. Кой, че е риск. Слушайте внимателно сега. Умението да, б... да усещаш и да знаеш как да балансираш рискът с наградата е изключително важно за да живееш възможно най-добрия живот. Представи си, че си изправен пред избора да живееш скучен и безопасен живот, ако стоиш там където си, или имаш един невероятен живот, ако поемеш рискът да прекосиш опасна джунгла. Но аз не мога да кажа кой път е най-добрия в живота ти, защото не знам колко е важно за теб да постигнеш високи цели, относително към това колко е важно за теб да избягваш болката необходима, за да ги постигнеш. Моят принцип беше, че докато мога да си плащам найема и да слагам храна на масата, единствената възможност, която имам, е да вървя към целите си и да гоня най-добрия възможен живот за мен. Значи, защо аз в момента живея с 300 лева на месец? Дори да изкарвам по 3000 лева на месец. Ами, защото за мен това, което е най-важно, е да се развивам и да гоня целите си. И докато имам пари, да слагам храна на масата и да си плащам найема, аз найем не плащам, но докато имам пари да ям, това е най-важното нещо за мен, да продължа да вървя към целите си и да гоня най-добрия възможен живот за мен, защото за мен в момента да правя това видео е част от процеса, който ще ми донесе най-добрия възможен живот за мен. И това е, което правя, дори да не изглежда, че живея в настоящето, този процес е което е най-важното. Защото всъщност тези, това, което ще видим и по-нататък в видеото, е, че Всъщност нашите цели са само една стръвт, която ни кара да еволюираме. Ще стигнем и до това. Твоите две бариери. Бариерата на слепите места и бариерата на нашето его. Когато говорим за его, нашата бариера от егото, говорим за нашата част на мозъка, която ни спира да приемем обективно пропуските си. Твоите най-големи желания и страхове Пребивават там, където мозъка контролира емоциите и не са достъпни на съзнанието ни. Предпочитаме да сме прави, отколкото да научим истината. Най-вече не обичаме да грешим. Ядосваме се, когато ни съдят, въпреки че е по-логично да чуем мнения и отзиви. Това води до вземане на неефективни решения, до научаване на по-малко. И до непълноценното използване на потенциала ни. Това е бариерата на нашето его, която ни прави твърдо глави. И имаме също така бариерата на слепите места. Всички имат слепи места. Сляпо място е когато човек мисли, че може да види всичко. Но е факт, че никой сам не може да види пълната картина на реалността натурално хората не могат да оценят това, което не могат да видят. И всички виждаме различни неща. Някои са по-добри да виждат цялата картина, но други са по-добри в това да виждат детайлите. Това е за което говорихме напреди за процеса от пете стъпки, че не всеки е добър във всичко. Защото нашите мозъци са развити различно, затова всеки вижда света различно. Нашите мозъци са програмирани различно, защото всички сме имали различни преживявания и всички сме консумирали различна информация и всички имаме различен опит в живота ни. Затова всички хора сме уникални по един уникален начин. И когато правим само това, което знаем, нашите пропуски ни отбягват. И така се проваляме. Или продължаваме да се проваляме, или се променяме. Бъди коренно възприемчив. Седма точка. За да постигнеш успех, трябва да промениш това, което смяташ за правилно, с това, което е вярно. Значи, когато се справиш с твоите две бариери, тогава ще можеш да замениш това, което смяташ за правилно, с това, което е вярно. Тази мисъл ме подтикна да намеря умни хора, които да възразяват с мен. Да мога да видя живота през техните очи и да открием кое е истина. Това е все едно виждах света от черно-бяло, сега цветен. Най-добрият начин да минеш през джунглата на живота е с умни хора, които виждат различно от теб. Помисли за процесът с пете стъпки отпреди. Понеже всички виждаме света различно, не всеки може да се справи с петте стъпки еднакво добре. Но не е нужно да го правиш сам, можеш да потърсиш помощ от хора, които са добри в това, което ти не си добър. Това, което ти трябва е да се освободиш от нуждата да си прав за всичко, да използваш страха си, че може да грешиш, за да си възприемчив към това, което виждат и ти говорят другите. Намери най-добрите хора в сферата си. По този начин можеш да видиш рисковете и възможностите, които индивидуално би пропуснал. Това ще увеличи вероятността да вземеш възможно най-добрите решения. Няма нищо по-добро от това да си заобеколен от силно индивидуално мислещи хора, които са коренно искрени, коренно почтени и движещи се в твоята посока. Значи това е много лесно да се каже, но доста трудно да се постигне да намериш тези хора. И това, което трябва да разбереш е, че, че трябва днес да сме възприемчиви, да оставим егото на страна и да сме възприемчиви към това, което ни говорят, това, което виждат другите. Например, аз опитвам да съм възприемчив колкото мога към, към коментарите, които вие ми пишете. И също така съм се научил да различавам кога някой коментар е отзив от човек, който наистина иска да ми иска да ми помогне, иска да ми даде искреното си мнение. И също така усещам, кога човек ми дава мнението си, защото иска да напомпи егото си, нали, да ми каже, че аз греша и той е прав. А, защото наистина има, в повечето случаи, повечето хора, когато ти дават отзив, когато коментират, те го правят от страна на его, а не от страна на това, че иска да дадат някакъв. Нали, искрен фидбак, нали. Затова е важно да се научиш да различаваш тези две неща. Но, както казва Рей Далио в началото, както го каза, ти трябва да разбереш, трябва да знаеш кое е истина за себе си, трябва да научиш твоята индивидуалност, трябва да решаваш кое е най-доброто нещо за себе си. Но също така, в същото време, трябва да си възприемчив и да различаваш кога някой ти дава обективно мнение и кога някой те съди само и само за да си напомпи егото. В момента има прекрасни възможности и опасни рискове, които те заобикалят, но не виждаш. Ако можеш да ги видиш без смущенията създадени от егото ти и слепите ти места, ти ще можеш да се справиш ефективно с тях. Ако освоиш това умение и чрез опит можеш да го освоиш, ще подобриш драстично живота си. Осма точка. Мъчи се добре. Може да не го знаеш, но всички успешни хора са се мъчили много, за да стигнат там, където са. И всичките имат слаби места. И всичките се заобикалят от хора, които виждат и се справят с неща, които те не могат да видят. В природата е повечето най-силните страни на хората да са свързани с най-слабите им страни. И старанието към големи постижения ще доведе и до големи падения. Това е част от процеса. Тези неуспехи ще те тестват. Така природата сортира силните от слабите. Това е много важно да го разберем. Някои хора се провалят и други успяват в живота, защото тези, които не се провалят, са тези, които проявяват постоянство. Това също го пише в книгата на мисли за богатяване Наполеон Хил, която ви препоръчвам да прочетете или да слушате аудиокнигата, ако не сте го направили все още. Но това е, това е което природата прави. Как природата определя тези, които ще станат успешни и тези, които няма да са успешни? Ами, природата ги сортира. Природата им поставя постижения, дава им проблеми, с които трябва да се справят. И тези, които се справят с проблемите си, тези, които се справят с неуспехите си, така стават силни. Това са успешните хора. И трябва да разберете, че така природата сортира силните от слабите, защото не може всички да са успешни в живота, затова само 5% успяват, това само 5%, успяват, за това само 5 да постигат финансова независимост. Няма как 100% да са постигнали, защото това не е в природата. Това е част от природата. Някои разсъждават над това, което ги доведе до неуспеха, вземат си полука и продължават да гонят целите си. Това са успешните хора. Докато други решават, че това не е за тях и напускат терена. Това са неуспешните хора. Това, което установих, е, че успеха не е покоряването на целите си. Това, което установих, е, че когато покорих целта си, не останах задоволен. Защото нещата, които желаем, са просто стръвт. Мъченията да ги достигнем, ни принуждават да еволюираме. Това е което трябва да разбереш в живота, че целта не е да изкараш 1 милион лева. Целта е човекът, който ще станеш за да изкараш 1 милион лева, това е което Джим Рон казваше. Целта не е, трябва да са ти парите. Целта трябва да е човека, който ще станеш, за да, за, за да придобиеш парите. Защото ти ще еволюираш, ти ще станеш някой си. Защото иначе, ако си никой, и някой ти даде 1 милион лева, ти ще ги изгубиш, защото си никой. Но ако си някой и да нямаш ти милион лева, ти ще можеш да ги придобиеш, защото си еволюирал, защото веднъж си скарал 1 милион, изгубил си ги. но можеш да ги скараш отново, защото си еволюирал. Това, което също Джим Рон беше казал веднъж, че ако вземем всичките пари на света и ги разделим по-равно на всичките хора, не след дълго всичките тези пари ще бъдат обратно в същите джобови. Защо ли? Ми защото този, който не знае как да изкара пари, този, който е бил цял живот беден, пак ще остане беден. Но този, който е бил милионер, този, който е имал уменията, имал е дисциплината, имал е навиците, имал е уменията, знаел е как да изкара пари, този той пак ще ги изкара. Разбирате ли, нашите цели са просто стръвт, но мъченията да ги придобием, те ни еволюират, те ни правят хората, които сме. И точно това мъчение е нашата еволюция, тя е нашата награда. Нашата еволюция е нашата награда. В един определен момент, благополучието на тези около нас става по-важно от нашия успех. Значи, в това, което ще бъде важно е да даваш на другите, да помагаш на другите. Няма да, няма да е важен твой успех. Това, което ще е важно, е да предадеш нататък. Ние ще искаме другите да са добре, да са а, успешни, когато ние не сме наоколо. Това може да е най-голямата трудност в живота. Но всички страдаме с различни неща по различно време. Докато не решим да се предадем или докато не умрем. Но това е което трябва да запомниш, е, че това, което желаем е просто стръвт, мъченията да ги придобием, ни принуждава да еволюираме. Това е най-важното нещо. И най-голямата ми надежда за теб, казва Рей Далио, е, че ще имаш коража да се мъчиш и да еволюираш добре, за да направиш живота си колкото се може по-велик. Благодаря ви. Надявам се да стойност в това видео. Тази карта ще бъде долу в описанието, ако искате да я видите лично. И това ще бъде всичко от мене, бъдете легендарни, ще ви да следващия път. Ако изгледахте тук, благодаря ви наистина. Благодаря ви.